Привет от Куско, Перу. В днешното видео ще ви разкажа за пътуването ми до Гватемала през февруари 2023 година за общо 2 седмици. Пътуването го съчетах с Мексико. Летях от Канкун, Мексико до Гватемала, столицата на Гватемала. Прекарах 2 седмици в страната, след което летях обратно към Мексико Сити за полет към София. Приятно гледане! Ще съчетая разказът ми с снимки от престоя ми в Гватемала. Както споменах, полетът ми беше от Канкун, Мексико до столицата Гватемала. При пристигане на летището нямах никакви проблеми. Към този момент българите нямат нужда от виза, но тъй като онлайн самата държава не се води безопасна, между градовете в Гватемала и от до летището се движих винаги с сигурен, предварително организиран трансфер. Пристигнах вечерта и първата ми нощувка беше в столицата, а от самия хостел организираха трансфер от летището. Градът се води опасен, което най-вероятно важи за някои конкретни квартали, но тогава толкова се бях наплашила, че на следващия ден такси от хостела ме разведе из главните забележителности на града, които не бяха много, така че още същия ден се насочих към най-известния град в Гватемала – Антигуа. Както споменах, между градовете обикновено има организирани трансфери. Самите хостели предлагат това, така че няма защо да се притеснявате и въобще да търсите онлайн компании, които да предлагат тази услуга. Антигуа е бившата столица. След силно земетресение през 18 век, което нанася големи щети на града, се взима решение столицата да бъде Гватемала, която се намира на около час с кола от Антигуа. Това е един изключително красив град. Къщите са двоетажни и цветни, а всеки хостел обикновено има вътрешен двор и руфтоп бар или тераса на втори етаж, от която се откриват гледки към вулканите и центъра на града. Най-известните места в самия град са арката Санта Каталина, както и Серо де ла Крус, панорамен хълм съвсем близко до центъра на града. Аз лично отседнах няколко дни в Антигуа, като в един от дните се записах на обиколка с колело около близките селца и ферма за макадамия. Ако обичате да карате колело, със сигурност е нещо, което си струва да разгледате като опция през свободното време. Наблизо има и два много известни вулкана – Акатенанго и Пакая. Започвам с активния вулкан Пакая. Намира се близко до града, като самите хостели и местни агенти ви предлагат преход обикновено по изгрев или залез. Преходът отнема около час и половина в посока и като атракция в края на пътеката обикновено местният гид изпича маршмелоу до някой топъл камък. Бърза справка показва, че цената за подобен тур е около 50 щатски долара. При мен така се получи, че се записах 2 пъти на този тур, тъй като първия път нямаше никаква видимост и реших да отида отново и определено си заслужаваше. Вторият вулкан е Акатенанго, който не е активен, но се намира до един от най-известните и активни вулкани по света – Фуего. За него ще ви разкажа малко по-късно, тъй като при този първи опит се оказа, че е имало силно изригване и пожар в горския пояс, така че пътеката беше затворена за няколко дни. Именно изчакването ми за прозорец за втори опит да видя Фуего беше при друго популярно място в Гватемала – езерото Атитлан. То е обградено от малки китни селца, като най-популярното е Панахачел. Там бях 2 дни. Един ден се записах на АТВ тур, друг на разходка с каяк в езерото, а при вечер обикновено се разхождах из пазара. Много от хостелите предлагат и параглайдинг, но аз лично реших да пропусна и да отделя повече време за самите селца около Атитлан. Любопитен факт за езерото е, че на дъното има руини, които наричат Атлантида на майите. За да се посетят другите селца покрай езерото, обикновено се пътува с лодка, а местните поставят багажа върху нея и го връзват с въже, за да не изпадне. Спрях се на няколко нощувки на палатка в друго селце, Сан Педро Ла Лагуна. Много ми хареса, стори ми се много по-китно от Панахачел. Бърза справка онлайн показва, че нощувка в хостел в селцето е около 5 щатски долара. Самото село е много хубаво, като за 3 дни престой там имах време да посетя и съседното село, Сан Хуан Ла Лагуна, до което може да пътувате с тук-тук и където всеки уикенд обикновено има пазар или някакъв фестивал.
Освен него, посетих и селцето Сан Маркос Ла Лагуна, до което може да пътувате с лодка и което е най-известно с Eagle's Nest. Хотел с изключително панорамна тераса, на която се предлага хапване, напитки и йога. Около селата има и доста известен кратък преход за изгрев над езерото. Мястото се нарича Indian Nose. Преди 2 години не беше препоръчително да се отиде сам, заради опасност от местни бандити. Това обаче може да е начин на местните просто да изплашат туристите, за да се възползват от услугите на местни агенции, които предлагат този преход всеки ден. След престоя ми на езерото Атитлан се върнах в град Антигуа за повторен опит за вулкана Акатенанго. При него най-интересното е, че се намира директно до активния вулкан Фуего, т.е. през деня и нощта може да наблюдавате изригванията, които се случват изключително често. Започва се с около 5 часа преход до базовия лагер или мястото за нощувка, която обикновено е палатка или заслон, след което може да продължите още час и половина в посока, за да се доближите до вулкан Фуего. През деня изригванията се виждат като дим, но през нощта ставате свидетели на изключително светлинно шоу. На следващия ден, ако имате желание, ви очаква час и половина преход до самия кратер на Акатенанго, откъдето да гледате изгрева към Фуего. След изгрева се връщате обратно до базовия лагер за закуска и следва дълго слизане обратно към началото на маршрута от предния ден. Бърза справка показва, че подобна екскурзия струва около 140 щатски долара и включва водач, екипировка, организирана нощувка и храна. След успешния опит на Акатенанго имах около 3 дни свободни, така че имах избор между няколко други забележителности в Гватемала. Водопади, руини или още вулкани. Спрях се на най-известния вече неактивен вулкан Тахамулко, близо до град Шела. Това е най-високата точка на Централна Америка и беше моят първи преход над 4000 метра над морска височина. Преходът е около 3 часа в посока и със сигурност си заслужаваше. Самият вулкан се извисява над всичко наоколо и просто се чувстваш на покрива на света. Самият град Шела е по-голям. Аз случих на някакъв фестивал, който така и не разбрах за какво беше, тъй като преди 2 години въобще не знаех испански език и беше голяма мъка. Повечето местни не говорят английски език и си е доста трудно да общуваш с тях, ако нямаш в себе си Google Translate. Мили са, помагат, но просто не очаквайте комуникация с местни, ако не знаете поне малко испански език. След Шела потеглих обратно към столицата, където с полет, както споменах по-рано, летях към Мексико Сити и отново към България. Надявам се, че видеото ви е било интересно, полезно. Ако имате някакви въпроси за Гватемала, за пътуването до там или за Гватемала, може да оставите коментар. И следващото видео ще бъде за Мексико, така че до скоро!